Здравейте, аз съм на GamesBG и днес ще си играем CSGO. Преди точно 3 дни си я купих, имам 16 часа игра. Втори левел съм. Имам скин само на Бизона. И ще изиграем една нормална игра. Не, детматч. Един детматч. Ако искате да играете с мен, ще има скайп в описанието. Аз съм голям нуб, не мога да играя. Трепат ме постоянно. Не разбирам още много неща на CSGO. Само знам, че ти се падат скинове. И сега трябва да чакам 15 дни, защото си вкарах пари преди 3 дни. И трябва да чакам 15 дни, за да мога пак да си купа някакъв скин или каквото и да там. Аз си мислих... бах ти. Аз мислих, че CSGO е като 1.6, ама има голяма разлика. От CSGO 1.6 от CSGO 1.6 голем щурти говоря. Аз съм малко болен, малко ще посмърчам. Аз най-много мога да игра с 5-7 пистолет. В този детматч целта е ето тук. Тук горе да е вашата снимка. И... И да имате повече точки. И всяко игра с този пистолет и убия някой, ще получа бонус точки. Аз не мога да игра с друго. Освен с това. В Steam се пише GPT 4540. Не, на GamesBG, само че без точката и с малки букви. Обърках се. В играта се пише така. Кикам се, едно съм на тески цигари. Няма нищо. Искам да дигна трети ранг, за да мога да играя компетитив. Не разбирам много, ама компетитив е по-готино. И искам да играя компетитив. Сега до днес загрея съм като някакъв нуб, както винаги. Надявам се добре се чувам и добре играта да се чува. Майка ти стара. В детматч всички се респаунват след като умрат. И колкото повече килове имаме, толкова повече пари, не пари, бе, точки ще имаме. И ще можем да си играем в компетитив и да сдигаме скинове. Бяга, бе. Професионален кил. Бам! Ай! Май! Не стана изобщо професионален кил. Сега ще да си отмъста. Хайде, умирай. Сега след малко ще се пробвам... Не след малко, сега ще се пробвам да игра с МК. Виждате, че просто не мога да игра с МК. Само чатпад някакви лекарски хедшоти бием. Чатпад. Ево тук. Ето виждате. Не мога да играя с други неща. Оръжия и каквито да са. От терористите са като мога да играя, ама не съм терорист. И как се просна. Като с пол. После изигра една нормална игра. Оле!
Изчестих си носа като пълен дебил. И не е важно колко дедът имам, а колко килови и хедшоти. Отгоре имат точки и с тия точки такова печелим. Ама и да загуба, пак се взимат добри точки. Сега ще изчакам някой, ще го буцнам. Те го взеха. Оле. Хедшот. Събрах да намаля това звука на тия, къде говорят. Дано някой руснак пак да не се развика. Много руснаци играят тази игра. Отдеве изиграх една игра. Една нормална игра. И някакъв руснак постоянно говореше. Направо откачих. Оле, ма. Пък си често да се... сега стягам. Само че едно не се стягам. Ще се пробвам. Виждате, не е като 1.6. Много по-различно. Сега ще играем с бизона. Дори да наточа някой и друг да го убие, пак се брои, че аз съм го убил, защото отгоре ми изписва името и че аз съм го наточил. Просто нямах шанс сега да бия. Абе, майка ти стара. Така ме обиха. Абе, бах ти бе. Като бълхи са. От всякъде идват. Спамват се до мене и аз все още не съм загрял. Много ме убиват нещо. След минута ще свърши тази игра. И да се надявам поне за това време няма да успея да се появя отгоре. Освен ако не лепна 1 милион хедшоти. Или убийства с нож. На името ми излиза, пред името ми излиза такъв мерник. Това ми дава повече точки и че съм го оцелил точно. Има и някакво кръче, където не знам какво означава. Кръче като кръче. Не дъпчиха ма. Мале. Виждате, направо ми откачиха главата сакато. И то от терористите печели. Играта има и български и то се разприказва. Ето ми левела. Сега ще изиграем една нормална игра. Нормално имам предвид, залагаме бомби и такива щурти. Тук мога да си избирам кои оръжия да си слагам. Аз съм си избрал някой. Не знам дали се падат нататък нови оръжия, но не ме интересува. Искам някои скинови да ми се паднат. На оръжия и всякакви такива.
Аз си мислих да почвам скоро Call of Duty. А няма да почвам. Това в началото беше загрявка, която аз много късно дойдох. От нашия отбор и от техния липсва място. Липсва един човек. Така че някой може да влезе. Това не е 1.6 с сървъри. Каним се от Steam и така. Нямах шанс. То беше стек 9. Могат също да се купуват скинове, всякакви такива админи. Аз трябва да изчакам 15 дни, за да мога да си купа скин или нещо си, защото скоро си вкарах пари в Steam. И най-гадното, че трябва да чакам 15 дни, нямам си не идея за какво. Не бе. Следвам водят с един човек, защото са с един повече. И сега, който се появи от ярда, ще умира. О, кой виждам тук? Кога? Смяна на играчи, тук вотове някакви, аз натискам код ми падне. Бомбата гръмна. Фъка е. Аз ще гледам малко терора, ама не мога. Защото е пълно от терор. Ето, виждате го. Има скин то на МК ли? На какво беше? Така се бави сега. Тук тихо, ба. Айде до там. Той има галила. Аз да не галила. Не беше галила. Това направо да отрепа. Губим тази игра. Както всяка, отгоре има рундове. 8 рунда максимум. Като тисна тапи на кил и всякакви такива. Както в 1.6. Има пари. Всякакви такива. Имаме и един АФК. Супер. Аз тук ще ги чекаля малко. Малко ще чекаля като всички. Само снайпер ми липсва. Това оръжие бизона вкарва много демидж. То в някаква ака. МК. Има две МК. Могат да се сменят. Снайпер.
О, гаден снайпер ще наизтрепи всичките. Те са двама там. Убима като супол. Аз как съм му се показал. И тая игра набият. Както винаги. Не знам колко дълъг става клипа. Ей, бим бе! Супер! Някакво ака на земята има ли? Ще започнем да ги бием. И този май получи ачинмент. В CSGO може да се изкупат всичките оръжия, не е като в нормалната 1.6. Тия много ръшнаха, бе. Всички стък 9. Тия играят заедно. Мале. Направо на избиха. Не е честно. Всички стек 9. Ма те са 3, ние сме повече. Имаме голям шанс да ги обърнем. Виждате, той има насран памперс на главата. Така да, за аромат. С насрания памперс на главата. Ако ви хареса, може да има повече епизоди на CSGO. Не. Не, аз тук се махам. Ох. Ей, взеха го. Айде сега. Да играем на мълчанка. Ужас, като по стълбите. Айде да ви метна един смол. В компетитива само като бия нашите им взима да ми... Тук не им взима изобщо.
Убиха ме. Има шанс да ги обърнем. Не, няма шанс. Те не избиха. И аз си дема след малко такова. Нямам право за пистолет. Ей, убих двама и мен ме убих. Умрях. Животно. Аз през тия всичките 4 рунда само умирам. Защото съм про. Половина. И парче сланина. Игра. Взимаме тази игра. И телефона ми звъни. Изчакайте малко. Извинете, но ми се обадиха по телефона. И обърках оръжието. И това е хубаво. Нямам гранатки. Мале. Отон. Оба. Бегом. Бегом. Аз от тук вече ще стоя. Аз съм на 24 хп. То снайпериш много дяби. Мале, тая игра се наравно 4 на 4. 2 на 4. Може да имаме шанс от те половината са снайпери. 3 на 2. Мале, дано да вземем... Не, няма да вземем тази игра. 1 на 3. Сега то ще му ръчни с пистолета и ще го уби. Край те заложиха бомба. Губим. Губим. Убиха ме. Аз съм най-добрия играч. 7 кила, 8-9. Супер направо. Може на RoboCraft да снимам някой ден. Дадох вчера 40 лева да си вкарам Galaxy. И сега съм богат в нея. Половината ги изхарчих. Не половината ми, повечето. И си купих скинове из интернет и сега ми останаха малко пари. Ръшкам. Сега тия снайпери дяват на 100%. Бах ти бе! Не можахте ли повече ми се наврете в мен? What the fuck? Наравно съм, а нашите с мутаняци и вземат да умрат. Бли го! Добър е то. С насрания памперс на главата. Бах ти хедшота му лепна. Обърна му очите наопаки. И тук картата не е като на 1.6. Някаква зелена и виждаш точки по нея. Тук си е карта като карта. Само че като умреш, само тогава ги виждаш къде ходят. Иначе не виждаш. Бим бе. Още 2 рунда и ги мачкаме. Някой ми го е дропнал. Със скин.
Бах ти. Якото. Сега някой да излезне и ще го очиста. Няма някой да излезе заради това. Ще мине от другата страна. Ево тук. Тая игра взимаме. Само един от нашите е умрял. Аз съм следващия. О, това Галила ли е? О, Галила. Искам да му лепна... исках да му лепна главичка с пистолета. Като натисна това мога да ги отглеждам, ако имат скин. И да нямат скин, пак мога да си ги отглеждам. Си накупа малко гранатки. За черни дни. Так, какво правиш? То ме беше флашка. Нямам си да идея. Те тук да се трепат, аз тук ще дойда. Та игра може и да не вземат. Бах ти, бе. Много е точно това оръжие. Тек 9. Може и да ги вземем, може и да не ги вземем. Имаме голям шанс, ама и те имат голям шанс. Не, взимаме ги край. О! Какъв мазен хедшот му лепнаха на това. Убиха го. Надявам се да не засича много. Ще отвърви с 30 FPS, понякога пада и на 29. До сега добре. И ние бием. Ето, дигам левел. Ако ви е харесало, харесайте. Ако искате повече клипове, такова. Кажете в коментарите.